Може би за първи път и в историята политическа партия, която е спечелила изборите. Днес ние ще пуснем или предстоящите, но по-добре да е днес, най-късно утре, жалба до касационния съд и ще искаме касиране на изборите. Няма в историята партия, която да спечели, да заслужава да направи правителство и да иска касиране на избори. Мотива ни е грубото погазване, погазване на закона в деня на размисъл. Затова ще си пуснем жалба. Следват въпроси. Аз горе да ги знам. Първият от тях е, ще се явим ли в парламент. България е парламентарна република. Ние винаги сме зачитали закона. Така че, когато президента определи дата, надявам се утре да предложи такива, защото доколкото знам има срещи 10 часа с нас, после с другите лидери, и ще определим дата за явяване в парламент. Така че парламента да се конструира. Надявам се касационния съд, тъй като и други партии са жалили или поне са обявили, че ще искат да се касират изборите, също така да се произнесе колкото може по-бързо. Следващ въпрос. Конституционният съд, това имам преди да. Конституционният съд. Извинявам се. Защото колкото по-бързо, толкова по-добре.